Какво всъщност прави интериорния дизайн? Интериорът не е просто снимка от Pinterest. Снимката е даден момент, а думата е среда. За да се получи тази снимка реално в жилището, трябва да се контролират много детайли едновременно. Точният подтон на цвета, дали да е топъл, студен, неутрален, как той се променя през деня, сутрин, вечер, отражението, което дава пода, съседните стени, текстурата на материалите, които се използват, дали са мат, сатен, релеф, мащабът на мебелите спрямо помещението, разстоянията за движение, удобство. Иначе се случва познатото. Бежевото става розово, дървото става жълто, стаята е по-тясна, а същия диван изглежда съвсем различно. Снимките от интернет дават идея, но не дават формула. Дизайнът е точно това, формулата зад визията, и аз провеждам картинката към реалността. Подбирам правилните оттенъци, които работят във вашата светлина, съчетавам материали, които се допълват, а не се бият, проверявам пропорции и функции преди покупка, давам конкретни продукти, откъде да се вземат, за да не стане подобно, а да стане както си го представяте. Красивото на снимка е вдъхновение, красивото у дома е планиран резултат.